Около 2000 бежанци се вдигнаха на бунт в лагера в Харманли. Мигрантите са недоволни от забраната да напускат свободно лагера, която беше наложена заради опасенията, че сред тях има хора с заразни болести. Към момента в лагера са настанани над 3000 души. Ситуацията вече е овладяна, не се е наложила и употреба на сила и помощни средства, уточняват от МВР. По обяд бежанците започнаха да палят гуми и дюшеци, да чупят обзавеждане и да хвърлят камъни по жандармерията в знак на протест срещу забраната. За да овладеят бунта, в лагера бяха изпратени 500 полицаи и жандармеристи. В двора на центъра беше вкарано и водно оръдие. Един полицай е леко ранен в крака. Работещите в центъра в Харманли бяха изведени. Започнаха преговори между представители на протестиращите мигранти и Държавната агенция за бежанците. Образувано е досъдебно производство за хулиганство и повреждане на имущество. Процесуално-следствените действия са под надзора на окръжната прокуратура Хасково. Това съобщи директорът на националната полиция Христо Терзийски, цитиран от прес-центъра на МВР. Пред лагера по-рано през деня се събраха много жители на Харманли. В бежанския център е и председателят на агенцията Петя Първанова. Сега имаме връзка с госпожа Първанова, която е на телефонната ни линия. Госпожо Първанова, само преди минута ви видяхме да разговаряте с хората, които са се събрали, с журналистите, които се бяха събрали пред лагера. Опишете ни каква е картината в момента. В момента картината е спокойна. Проведох множество разговори с протестиращите в центъра. Съгласиха се да загасят огньовите, което беше и направено. Съгласиха се да се разотидат по стаите си. Това в момента е факт. Ние в момента се опитваме да решим различни въпроси. Разговаряме с колеги, които са тук от полицията. Така, госпожо Първанова, имаме впечатление, че както е голямо напрежението вътре в лагера, така то е и голямо и отвън. Хората от града, които живеят в близост до този център, казват, че се страхуват за сигурността си и някак си не са съгласни с всички мерки, които предприемате вие. Вярно ли ми е впечатлението от разговорите, които чух преди малко? За съжаление, през последните два месеца се създаваше едно напрежение, което не днесе нищо добро. След прегледите, които бяха извършени тук преди две седмици от екип на Военно-медицинска академия, се установи по категоричен начин, че центъра не е огнищена зараза, че настанените в центъра 3000 човека сред тях има единични бройки, които имат нужда от лечение, че има хора, които са в процедура на лечение, че нещата се правят така, както трябва и превантивните, профилактичните и мерките, които се предприемат за лечение. За съжаление обаче, криво разбрани изказвания доведоха до там да ескалира напрежение, да се създаде страх сред населението. Кой провокира, госпожо Първанова, кой провокира всичките тези напрежения? Подозирате ли някого? И до каква степен може да се използва наистина тази опасност от заразни болести, за да се провокира наистина такова напрежение? Не сте ли много умнителни? Не бих казала. Аз не подозирам никого. Аз просто следя фактите и чета документите, които получавам. За да може да се успокои обстановката, с указание на министъра на здравеопазването, вие знаете, по член 63А от Закона за здравето, аз разпоредих временна мярка да не се излиза от центъра. Лицата не разбрах са поставени под карантина. Разбрах ви, госпожо. Разбрах ви, госпожо Първанова. Благодаря ви много за това включване. Сега имаме връзка с нашия репортер Александър Марков на живо с картина от центъра в Харманли. Здравей, Сашо. Госпожа Първанова каза, че огньовите са загасени. Какво обаче виждаш ти? Здравейте. В момента сме пред регистрационно-приемателния център. Тук всичко е напълно спокойно. Има страшно много коли на жандармерията и полиция. Най-вероятно след малко оператор ще успее да ви покаже мястото, което беше, което видяхме на видеото, че през деня беше пълно с бежанци, които хвърлят камъни. В момента е празно. Няма абсолютно никакви проблеми. Това са част от камъните по земята, които сутринта са били хвърлени по полицията. А тук пак казвам, за сега всичко е спокойно, част от всъщност всички бежанци са вътре
в територията на центъра. Полицаите се разхождат свободно, няма абсолютно никакво напрежение. Тук е и кола на пожарната, която евентуално да се включи, ако започнат пак палежите на дюшеци и на дървета. Благодаря ти, Сашо. Ти оставаш там в централната емисия. Очакваме ново включване от теб с повече подробности по напрежението в лагера. Около 2000 бежанци се вдигнаха на бунт в лагера в Харманли. Мигрантите са недоволни от забраната да напускат свободно лагера, която беше наложена заради опасението от екзотични болести сред тях. Към момента в лагера са настанени над 3000 души. Ситуацията вече е овладяна, не се е наложила употреба на сила и помощни средства, уточняват от МВР. По обяд бежанците започнаха да палят гуми и дюшеци, да чупят обзавеждане и да замерват с камъни жандармерията в знак на протест срещу забраната. Изпратени са около 500 полицаи и жандармеристи. В двора на центъра е вкарано и водно оръдие. Един полицай е ранен в крака, но не е пострадал сериозно. Работещите в центъра в Харманли бяха изведени. Започнали са преговори между представители на протестиращите мигранти и Държавната агенция за бежанците. Пред лагера са се събрали и много жители на Харманли. Във вторник, най-вероятно, президентът Росен Плевнелиев ще свика консултативния съвет по национална сигурност, на който ще бъде обсъдена политическата обстановка в страната след оставката на кабинета Борисов 2 и след края на консултациите при държавния глава. Последните парламентарно представени партии, които отидоха днес на Дундуков 2, бяха АБВ и Атака. След края на срещата, заместник-председателят на АБВ Румен Петков заяви, че държавният глава трябва час по-скоро да назначи служебен кабинет, защото този парламент не може да излъчи ново правителство, след като три от основните политически сили – ГЕРБ, БСП и ДПС – обявиха, че няма да участват в него. От АБВ също бяха категорични, че не желаят да получат мандат за съставяне на нов кабинет. След консултациите с президента, лидерът на Атака Волен Сидеров заяви, че Атака и Патриотичния фронт вече действат като една политическа сила. Ако реши и поиска, сегашният парламент може да излъчи ново правителство, допълни Сидеров. Това Народно събрание може ли да излъчи ново правителство? Нашето убеждение е, че не може да излъчи ново правителство. При декларацията на три от политическите сили ГЕРБ, БСП и ДПС, че няма да подкрепят и няма да участват в изграждането на нов кабинет. Всичко останало е, как да кажем, пиар мероприятие, защото тези, които декларират, че са готови да съставят нов кабинет, ще имат възможността да вземат мандата, да водят преговори пред вас и чрез вас пред българските граждани. Ще покажат 8-10 мераклии за водачи на листи или за депутати, като кандидати за министри, и от това няма да последва нищо добро за обществото. Затова и ние заявихме пред президента Плевнелиев, че е редно да се мине по най-бързия начин към структурирането на служебния кабинет. Разбира се, би било много лош знак, ако следващия встъпването си в длъжност на избрания президент смени назначаването сега ново служебно правителство. Виждам как първата и втора политическа сила някак си избързват да кажат, че няма, че този парламент се изчерпал, че няма никаква възможност. Аз предлагам на лидерите, на тези, които заявиха, че могат да приемат мандата, са председателите на Патриотичен фронт, и на лидера на ГЕРБ да седнат и по-мъжки да поговорят. Аз мисля, така се решават нещата. След края на политическите консултации, държавният глава ще пристъпи към следващата конституционна процедура – връчване на проучвателни мандата на три от партиите в парламента – на най-голямата, на втората по големина и на трета по избор. От света – политическо послание за глухи уши. Така анализатори определиха резолюцията на Европейския парламент за замразяване на преговорите за присъединяване на Турция към голямото европейско семейство. Документът беше подкрепен от 479 депутати срещу, гласуваха 37, а 107 се въздържаха. Резолюцията има незаконодателен характер. В нея се посочва, че Брюксел категорично е осъдил неуспешния опит за военен преврат в Турция и признава желанието на Анкара да подведе под отговорност виновниците. Според евродепутатите обаче ответната реакция е нереципрочна, използват се репресивни мерки, които погазват основни права и свободи, на които се основава Евросъюзът. В резолюцията се подчертава, че връзката Брюксел-Анкара трябва да бъде запазена,
а от Турция се очаква да спазва високите стандарти на общността. Турският президент Реджеп Таип Ердоган вчера обяви, че вотът няма стойност за страната му, която уважава европейските ценности, но не получава подкрепа от Европа.